Вие сте се още от деня. Тук е икономистът от Института за пазарна икономика Петър Ганев. Здравейте и добре дошъл в нашето предаване. Как ще се отрази, господин Ганев, националния локдаун на икономиката? Зависи дали гледаме макроекономически или микроекономически. На ниво макроекономика може би няма да е толкова драматичен ефектът, тъй като първо това не е ситуацията от преди година, когато горе-долу по това време влезнахме в първо затваряне и то унищожи веригите на доставки, камионите спряха да се движат, предприятия с по 1000 души затвориха и така нататък. Това сега не се случва и в някаква степен, още и в края на миналата година, знаеки все пак как се движи одобрението на ваксините, беше ясно, че в студените месеци ние няма да решим проблема. Дали 5, 15 или 20%, но няма да са 60 или 70. Така че някаква форма на мерки се очакваше на макро ниво и в някаква степен е предвидено. Разбира се, може би в момента по-лошо, отколкото сме очаквали. Но на микро ниво със сигурност ще има стопански така и предприемачко, ще бъдат много тежко ударени. В конкретните сектори, които са засегнати от заповедта, тези, които трябва да затворят временно и особено тези, които отвориха преди две седмици. Всъщност, миналата седмица, първата седмица на март, бяха от бюрата по труда 13 000 работни места нови. Това са очевидно хора назначени в заведенията, които отвориха. И сега, две седмици по-късно, те трябва отново да затворят, така че за тях ударът е жесток. Не е пропорционален. За едни е жестоко, за други не е толкова драматична разлика, ако си в индустрията. В края на миналата година прогнозите бяха оптимистични за това, че през 2021 година пандемията ще си отиде с ваксините и с всички мерки и икономиката ще се възстанови. Виждате ли този оптимизъм и сега и в какви размери? Може би е повлиян се пак от събитията от последните месеци, тръгване, спиране на вакцинация в цяла Европа, проблеми с доставките. Но генерално усещането, че вакцинацията може би ще реши здравната криза, то остава. И съответно и оптимизма, макар и може би леко отложен във времето, не в началото на лято, може би в края или вече трето-четвърто тримесечие, по-скоро остава. Но въпросителните наистина са, когато говорим за решаване на здравната криза, говорим за ограничаване на възможността да има нови локдауни, тежки мерки и така нататък. Ако това се ограничи, дори да има вирус, който да не стига чак до такива тежки мерки, ако това се случи с вакцинацията, това от икономическа гледна точка е решение. От здравна гледна точка може би не е пълно, но от икономическа би било решение, но ще видим всеки ден. Виждаме нови новини за доставки, ефективност, нови щамове. Може и да има изненада, която да ни вкара в много по-дългосрочен проблем. Ако безработицата се увеличава, потреблението съответно намалява, защото хората няма да имат средства. В какъв размер и в каква, как да кажем, къде ще се озовем ние в средата на годината, в края на 2021 година? Можете ли да направите такава прогноза? Това, което различава тази криза от предната, е че в предната криза, когато идваща от финансовите пазари, спукване на балони, както беше у нас в строителството, тя много тежко удари икономиката, която беше небалансирана, трябваше да се приориентира. И това направи така, че ние губихме работни места 4-5 години. Всъщност безработицата се задълбочаваше с години. Сега не сме в тази позиция. Сега ги изгубихме на практика за 2-3 седмици ударно, преди година. След което, да, има известно изтичане. Виждаме го това към бюрата по труда. Преобладават по-слабите от силните седмици. Но по-скоро в момент на отпушване, надяваме се да го видим лятото, както и предното лято, но вече без нови мерки от есента, по-скоро ще започнем да наваксваме. Така че не мисля, че сме в периода на дълго годишно губене на работни места. По-скоро тежък удар и вече колко бързо ще бъде възстановяването е въпросът, който задаваме от една година. Сега предстоят избори. Всички виждаме, че партиите предлагат най-различни решения, които се люшкат, ако вземем доходите и данъците върху доходите. Те са от прогресивен данък до оставане на сегашния плосък данък. Как виждате всичко, което се предлага на масата от партиите в момента? Наистина чуват се много противоречиви предложения. Има като че ли нагласи за промяна от гледна точка на фискална политика, на данъчна политика, от така извън парламентарни, от опозиционни партии.
има като че ли такива заявки за някаква промяна по-дълбока в данъчната политика, но ми се струва, че това, което ще излезе на преден план, безспорно здравната криза, виждаме, че всички имат лекари, медицински лица в листите, решението от гледна точка на ваксини и на мерки. И другото, което ще бъде в фокус, ще бъде публичните харчове през плана за възстановяване и устойчивост. Тоест всеки има различни идеи на къде да се насочи този огромен ресурс. Само в този план са 12 милиарда лева в следващите години. Така че, може би, в тази посока ще бъде първоначалната енергия, което за политици е логично, как да харчим пари. Докато тези идеи за тежки промени, да кажем, в данъците, нищо чудно и да се поотложат във времето. Особено ако имаме някаква така широка коалиция, без ясен лидер, тогава много често по-дълбоките решения остават на заден план. Опасност от взимане на нов външен дълг, да не го наричаме опасност, опасност кавички, разбира се, това натоварва икономиката ни в известна степен. Виждате ли? Опасността не е самото взимане на дълг. Да. Опасността е дали имаме големи дефицити, които трябва да покриваме. Знаем, за тази година е заложено около 5 милиарда, толкова трябваше да бъде миналата, но беше по-малък. Има дългосрочни така заплахи пред фискалната политика. Много от отговорите на кризата, така наречените отговори, всъщност бяха раздуване на харчове. Било то за пенсии, било то за детски и така нататък, за някои помощи, които дългосрочно ще ги дължиме. Те много трудно могат да бъдат взети от бенефициентите. Така че тези рискове ги има. Въпросът е, че продължаваме като че ли сме в ситуация, в която трансформацията на икономиката, частния сектор всъщност дърпа и издърпва всички неефективности, които наблюдаваме в държавния. Тази промяна към по-висока добавена стойност в индустрията, към влизане на дигитални услуги, тя продължава дори и в пандемията. И всъщност тя издърпва и покрива всички грешки, които политиците допускат, независимо от коя политическа партия. Това е някакси на макро ниво, а на микро, ако го сведем до семействата, до малкия и по-дребния бизнес, дори до средния. Трябва ли да има мораториум, да се удължи мораториума върху кредитите? Спорно е колко ефективен би бил, ако се направи още едно удължаване. Понека момента не е дадена такава заявка и най-вероятно такъв няма да има. Факт е, че кредити само към средата на миналата година вече около 8-9 милиарда минаха по този мораториум. Голямата част на предприятия, но една все пак част е на домакинства. И те в един момент вече на практика изтичат. Те ще започнат да плащат. Тези 9 месеца изтичат сега през март. Тогава ще се види всъщност тежестта на удара и до каква степен могат да се обслужат тези кредити, но не може да има вечен мораториум, не може да има вечно 60-40. Удара отмина и от тук нататък по-скоро трябва да се мисли за новата икономика, дори и през плана за възстановяване. Така зомби поддържане на ако някой няма ликвидност да покрива кредити или ако дадено предприятие вече работи от една година и от една година заплатите уминават по 60-40, мисля, че трябва да вървим към край на този тип мерки. Вече мерки за този, който е затворен с заповед. И последно, при положение, че сега се подпомагат толкова много бизнеси, толкова много сектори, толкова много хора, смятате ли, че ще се стигне и ще е наложително актуализация на бюджета? Това по-скоро вече ще зависи от новото правителство, когато се формира. Към момента няма как да се случи бързо. Едва ли ще има и кой знае какви нови мерки. Старите могат да бъдат по един и друг начин засилени при нужда, било то и предизборно. Но по-скоро голяма нова мярка, която сега не сме чули, не очаквам. А вече дали ще има актуализация, може би втората половина на годината ще решава новото правителство, ако въобще има такова. Добре, благодаря ви. Оставихте много отворени въпроси в последното изречение. Така се разделяме. Следващата седмица водеща бъде Поли Златарева. Довиждане от нашия екип.